Със свои думи посочете една разлика в интерпретацията на темата за родното в Железния светилник и Бай Ганьо журналист. Родното в Бай Ганьо журналист не е духовна ценност, а в романа Железният светилник е свръхценност. Отговор на подобен въпрос. Съпоставете интерпретацията на темата за родното в Бай Ганьо журналист и в Железния светилник и запишете една разлика между тях. Родното в Бай Ганьо журналист е средство за лична материална изгода, път към властта и начин за изразяване на раболепното отношение към силните на деня. В Железния светилник родното е представено като пространство на съхранени патриархални ценности, като среда, в която се пробужда националното самосъзнание.